Здравейте, дами и господа! И добре дошли в поредния щастлив момент от приключението WinBet. Аз съм Стиляна и съм тук, защото обещанията трябва да се спазват. WinBet обеща да дава и да умножава и през тази година. И ето, отново е време да разберем кой ще получи един чудесен автомобил – BMW X7. През февруари бяхме определили 4 дни, в които умножавахме вашите депозити, вашите бонуси и вашите печалби. А на база вашите залози получавахте и талони за участие в теглянето на голямата награда – BMW X7. За това сме тук, да разберем кой от вас ще кара супер кола. Преди обаче да разбъркаме вашите талони и да научим кой ще бъде победителят, използвам случая да ви припомня, че през март WinBet продължава да дава и умножава, но има и още много възможности. С кеш шанс всеки депозит ви носи по един специален символ. Запазете го в своята колекция. Съберете поне 3 през седмицата и в понеделник ще разберете дали печелите супер кеш награда. И кой знае, ако съберете 6 символа в една колекция, наградата ви може да бъде и 50 000 евро. Никога повече не чакайте бонус. Направо си го поискайте. При това без депозит. Можете да го направите поведнъж на ден. А ако не ви хареса, можете да си поискате друг. Всичко това и още много може да направите още сега, в тази минута, на сайта или в мобилното приложение на WinBet. Но не отивайте никъде, преди да разберем кой печели нашето BMW X7. Всички получени талони са заредени в системата и в този миг давам сигнал теглянето да започне. Нека най-напред разбъркаме тези талони. Старт! Сега с вълшебния пръст ще разберем кой е печеливша. И стоп! Виждате част от потребителското име на победителя до мен, а аз от името на WinBet и ще ми позволите от ваше име му казвам честито. Това BMW X7 вече си е твое приятелю и ти решаваш докъде ще стигнеш с него. Аз съм Стиляна и това беше всичко от мен за днес. Време е да ви кажа довиждане, но мисля, че много скоро ще се видим отново. Отново с наградите на WinBet, защото и през този месец WinBet дава и умножава. Научете повече за това как и кога на сайта и в мобилното приложение на WinBet. Довиждане!